Колко ми е тъпо. Че на теб винаги е те тъпо. А на вас не ви е тъпо, шеф? Не. Аз съм пират. Я гледай ти, марсианци. Какви марсианци, бе? Ние сме земляни. О, ще по-добре. Може ли снимки? Ма, чакай, бе, ти извънземни. Да, как разбрахте? Шефе. Кво, бе? Ай, стига, бе. Ма, чакай, ти с душата ни унесужиш? Не, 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 на екскурзия. Екскурзия ли? Да. Добре, арест разкажа. Окей. Okay. О, това беше най... Това беше лесно. Да, що не можеш и в другите епизоди, а така. Добре.